Ние поставихме световен рекорд по израстването по хабилитация на кадрите. Силно се занижи защитата на големи дисертации, така наречените големи дисертации за доктор на науките. И всичко той доведе така до обезценяване на тези академични длъжности, придобити по този начин. Имаме някои сериозни проблеми и аз ги казвам като ръководител на институция, неща от кухнята, защото ние не намерихме предложението, което много пъти сме правили, някакво решение на това предложение за главните асистенти, за процедурите, които трябва да се изпълнят, защото след като са защитили докторска дисертация, след като са поставени такива тежки изисквания по така наречения докторантски минимум, да положат изпити, защо след това отново трябва да полагат изпита да станат главни асистенти? Това е необяснимо и младите колеги много се вълнуват, притесняват от това. Така че въпросът, който искам да ви поставя, какви мерки ще предприеме Министерството за образованието и науката за преодоляване на проблемите, възникнали от празнотите на закона за развитие на академичния състав? Ще се изготви ли единна национална рамка, аз знам, че ще се изготви такава, и ще има ли регулиращ орган, който да се занимава с спорните въпроси? Благодаря. Благодаря, професор Станков. Уважаеми министър Танев, имате възможност за даване на отговор. Уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, професор Станков, отговорът е един. Грижата на Министерството беше и остава да разработи и да внесе законопроект, независимо, че имаше чудесни и има ги, те са в примерно на професор Станилов. Този, който е внесен от Министерството, защото без да са пипне закона, няма да може да се оправи приложението на това, което вие ме питате. Не може да се прилага повече по този начин. Ние сме шампиони не точно по хабилитирани, а по професори. То още е по-лошо, искам да кажа. В този смисъл няма две мнения, че първо закона трябваше да съществува, защото той либерализира системата, но от друга страна да не го бъркаме с либерализацията с нещо друго, което не е добре за цялата система. Ето защо ние внесохме един по-мек вариант, но все пак се предвижда прилагане на минимални национални изисквания към кандидатите за придобиване на научната степен. Минималните национални изисквания трябва да са формулирани като изискване за допустимост. Министърът има право на участие да види дали всичко е било както трябва в процедурите. За членове на научното жури ще се избират лица хабилитирани български висши училища с постижения в съответната научна общност, по възможност съответното направление. Друг нов момент е възможността министъра на образованието да осъществява контрол по време на процедурите и във връзка с допустимостта на кандидатите по отношение на съответствието на техните постижения с минималните национални изисквания. Особено важно също така е създаването на регистър, електронна база данни за лицата, придобили научна степен в висшето училище и научна организация в България. Тези други предложения на Министерството вероятно ще се окажат достатъчни, за да отпадне необходимостта от друг регулаторен орган, подобен на ВАК, тъй като чрез тези мерки, без да се засягат основните принципи за академична автономия, се надяваме да се повиши качеството на академичния състав, научната продукция в Република България. Искам да кажа в заключение, че бяха дискутирани и други мерки, освен тези, които са залегнали. И при условие, че тези не работят достатъчно добре и се окаже, че пак има пропуски и течове в системата, нищо не пречи на това те да бъдат въведени по-нататък. Няма съвършен закон, както и даже и Американската конституция, която по учебник се посочва като най-добрият закон. Аз съмнявам в това, но все пак. И тя има 20 и няколко
поправки. Така че искаме да проверим с по-малко лекарства дали ще имаме достатъчно ефект. Благодаря ви, министър Танев. Реплика. Професор Станков, заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Благодаря за отговорите, господин министър. Наистина очакванията са големи и наистина имаме някои много сериозни проблеми, за които аз така настоявам да потърсим заедно решения. Много често се случва така, че жури от 5 човека за докторските дисертации или 7 там за хабилитациите, всички дават положителни рецензии, има положителни становища. След това следващата процедура идва научния или факултетния съвет и там се получава понякога отрицателен вот. И веднага възниква проблема. Кой трябва да прецени правотата и законосъобразността на тази процедура, която е минала? Няма кой. Като ректор аз мога само да издам или да не издам диплома или свидетелство. Решенията винаги ги търсим чрез съда. Зато и необходимостта от един такъв орган, който да се произнесе, е много голяма. И затова настояваме това нещо да го има. И много често се случва и обратното на това, което ви казах. Така че това са проблеми, които наистина се нуждаят от решение. Трябва да се опрости процедурата и заглавен асистент. Необяснимо е това. След като в някои университети се полага изпит за влизане и за назначаване като асистент, докторантски минимум, 3 пъти явяване по специалността, което просто е ненормално. Така че считаме, че това е безсмислено и ние ще направим едно предложение това да отпадне. А за това, че има единна национална рамка, това е много добре, аз го приветствам. Има и някои други неща, които ние ще предложим, когато се обсъжда законопроекта. Така че благодаря ви за това, което правите и разчитаме на един работещ закон за развитието на академичния състав. Благодаря. Аз благодаря. Желаете ли дуплика? Министър Танев, желаете? Имате думата. Благодаря за разбирането. Не е лесно. Аз съм минавал всичките тези изпити и никога не съм питал дали е трябвало или не е трябвало да се явявам. Защитавал съм